Вече 8 година се събираме и честваме събора на село Ясен. Тази година вече откриваме една голяма придобивка, която не е откривана от дълги години в село Ясен. Пенсионерски клуб Ясените от село Ясен. Обзавеждането на клуба е направено с помощта на спонсорите от народния представител Владо Тошев. Имаме кафе-машина, имаме хладилник от Мартин Дончев, Благуна Николова и Лъчезар Асенов. Имаме маси и столове от земеделския производител Ромил Витомиров. Имаме маси и столове от Величко Бистеров. Очакваме маси от Наско Пеков. Най-вече най-големият спонсор, за да съществува тази сграда, е благодарение на община Ново село, на кмета на общината, на председателя на общинския съвет, на всички съветници, които са. Това е. За сега давам думата на кмета на общината да произнесе кратко слово. Благодаря. Добър вечер на всички. Радвам се, че за трети пореден път имам възможността да открия такъв клуб на пенсионера и хора с увреждания. Това беше заложено като мероприятие още от самото стъпване на мандата. Не се срамувам да застана пред вас, защото това, което поех като ангажимент пред вас, го изпълнявам и се стремя да бъда полезен до толкова, доколкото мога. Имам още едно задължение към вас, след този клуб, в тази местност да направим параклиса. Дадена е поръчка и очаквам до края на годината параклиса да бъде монтиран. Разбира се, това не е последното, което с вас ще вършиме. През септември ще внесем един проект за туристически дом. Вие сте уникално кметство, което администрацията е разположена в сградата на стадиона. И когато го разговарях с министъра на финансите, той се чудеше как е възможно в 21 век кметство да бъде разположено в сградата на стадиона. Така ли е, че това е факт? Проектът е направен за 480 хиляди, ще бъде разположен в тази красива местност и се надявам, че това ще бъде една прекрасна придобивка за ясенчани. Казвам, че не спираме с това, защото след балансирането при вас следва и асфалтиране. Не е много, но не е и малко. За едно малко село, каквото е Ясен, мисля, че това е повече от възможностите на една община. Не е и най-многото, което може да се направи за това село, но на фона на тази финансова криза, на фона на това, което става в целия свят, а не само в целия свят, а и в областта, това, което ние постигаме в тази община, е нещо повече. Само за ваше сведение да ви кажа, в тази община през мандата са вкарали 10 милиона. И ще кажете, тези 10 милиона в Ясен ги няма, но те ще се почувстват и тук, защото тези пари са от Европа и те са за вас. Радвам се, че в този клуб ще намерят място всички онези, които така или иначе бяха изоставени от Господа. Вие нямахте къде да се съберете, вие нямахте къде да отседнете. И такива приказки, че това е курник или барака, са несериозни. Това помещение, след малко ще връча ключа на вашия председател на клуба. Това помещение ще ви пожелая да го ползвате със здраве. Ще ви пожелая тук да се събирате, да играете карти, да играете шах, да пиете по една водица и кафе и разбира се да не пропуснете да молдувате, защото много от тази община почнаха да молдуват. Благодаря и на кмета, защото ако и той не беше, това, което е станало тук, нямаше и да стане. Благодаря и на цялата общинска администрация, благодаря и на Общинския съвет,
Защото ако те не бяха, може би и това нямаше да стане. Така както гледате, не се срамувам да кажа, това е в рамките на 30 000 лева. Тези 30 000 лева в тази тежка финансова година да ги заделиш, за мен това е повече от героизъм. Затова, господин председател, къде си? Аз си връча този ключ, той е малко символичен, но връча го с умиление. Връчам го, защото виждам в тебе един сериозен човек и смятам, че това, което ще се случи в този клуб, ще стане единствено и само благодарение на теб. Защото няма по-хубаво място от това да се види със своите близки, със своите съселени, да сподели всичко това, което ти тежи в една атмосфера, каквато се очертава да бъде от този клуб. Заповядайте. Уважаеми господин Кметов, драги гости и скъпи приятели, от името на пенсионерите и не точно на всички останали от Ясен, изказвам благодарност за това, че станахте съпричастни към нашите проблеми. И искам да ви убедя в това, че ние ще направим всичко възможно всеки един есенчанин този клуб да го чувства като частица от своя дом. И ще гледаме тук, в този клуб, хората да се чувстват по-задружни и по-добре. Благодаря и на спонсорите, на тези хора, които ни подадоха ръка в един труден за нас момент. Благодаря и на вас за вниманието и ви желая весел празник. Още веднъж ще взема думата, но не за да говоря. След като прережеме лентата и влеземе вътре, аз ще ви помоля така отстрани да дадете възможност да си изпълни своето задължение отеца и след това всички по звуците на музиката и това, което са предложили домакините, да се почерпим и да си пожелаеме добро ползване на тази придобивка. Честито! Браво! Остава български обичай, първо кмета и след това... Вече ти си чорбаджията. Гледай. Гледай, пътя.